Здравното Министерство отлага въвеждането на пръстовия идентификатор в извънболничния сектор, съобщиха от ведомството. Според ресорния служебен министр Илко Семерджиев това решение ще предпази здравната система от срив в медицинската, техническата, информационната и финансовата стабилност на здравеопазването. Ръководството на Здравното министерство реши да отложи въвеждането на пръстовия идентификатор в извънболничната помощ от тази година за 2019. Министър Илко Семерджиев се е запознал с становищата на заинтересованите от процеса страни, от които става ясно, че на този етап системата не може да заработи. От Националната здравна осигурителна каса смятат, че преждевременното прилагане на идентификатора и в извънболничната помощ може да причини срив в сървърната част на регистрационната система на касата, която по-настоящем обслужва болничната помощ. По изчисление на Националната здравноосигурителна каса при внедряване на регистрационната система в извънболничния сектор, включително аптеките, ще трябва да бъдат закупени още поне 25-30 хиляди пръстови скенера и четци за лични документи на обща стойност над 25 милиона лева. Ще бъдат нужни и средства за поддръжка на софтуер, интернет връзка и други. До момента софтуерът за обезпечаване на системата с пръстова автентификация е струвал на болничния сектор над 4 милиона лева и на здравната каса 477 хиляди лева. На 16 март предстои заседание на Върховния административен съд, който ще се произнесе по казуса дали да остане в сила пръстовия идентификатор за прием в болниците.